Как да управляваме хаоса и продуктивността в организациите? Повече от 5 години работя с 7 различни бизнеса и до мене се допитват и други, но да фокусираме върху големия опит с повече от 5 години на тези 7 бизнеса. На повечето места в момента е хаос. Най-вероятно няма нужда да го казвам, сами го знаете. И хората започват да прегарят. Причината каква е? Причината е изключително бързата скорост на движение на технологии, на информация. Информацията буквално тежи. Ние сме в век, в който управляваме информация. Управляваме поведението на колегите, което се оказва доста сложно. Разбира се, има огромно надценяване, поне на този етап, на това, което AI може да направи и какво може да замени, колко може да ускори. Проучванията, които имам от практиката, моята лична работа и хората, с които работиме, показват, че не спестява време, може да повишава качеството в някои случаи. В някои случаи може да спести малко време, но цялостно изглежда очакването е, че спестява време, но реално работата е много. Получава се така, че на хората им се дава работа, която им се казва, че трябва да бъде свършена в 2 часа, а реалното време за свършване на работа, фокусирано време, е минимум 6 часа. И това са разминавания, които започват да се натрупват и се получава едно блато от грешки. И това нещо се управлява изключително трудно и ако не се управлява по правилния начин, това, което се случва е, че хората ще прегорят. Другото, което забравих да кажа е, че от 2006 година правя NLP обучение и съм първия NLP треньор, който от 2009 година провежда NLP практики, NLP Master, международно лицензирани в България, като първия представител на доктор Ричард Бандлър, един от двамата създатели на NLP за България. Но да се върнем на хаос. Ако ние не поставиме някакви рамки на този хаос, ако ние не го управляваме, той ще ни смаже и ще ни прегори. Това, което чувам от хора, персонални личности, които консултирам, дори се местят от една компания, където е голям хаос, в друга компания, където се оказва същия хаос. Единствената разлика е, може би, заплатата. И вече колегите. Как се управлява това нещо? Първо, това, което е важно да се види, е, че всичките сме вътре в тая лодка. Тоест, от най-високото ниво до най-ниското ниво, повечето хора нямат ясна представа един процес, колко реално време отнема, или ако имат реална представа, в добрия вариант имат реална представа, те го слагат в най-перфектния вариант на решение на този проблем. Но ако се насложи това, че в този един час звъни телефона, получаваш имейл, колега влиза и нещо иска спешно, или ръководител идва и казва: спри, каквото правиш и ми дай другото, тогава вече този един час не е един час. Тоест, ние имаме една много сложна структура, в която се случват паралелно много неща и ние трябва някакси да я вкараме в някаква рамка. Това, което на повечето места е напоследък популярно, е да работим много, в което е окей, супер да работим много. Всеки от нас, който е амбициозен, работи много. Въпросът е, че това много от 8 часа става 9 часа, 10 часа, 11 часа, 12 часа, което ако си на 20 години може да го издържиш, на 30 малко по-трудно, на 40 малко по-трудно и в един момент хората започват да прегарят, да дигат ръце и да казват: аз повече няма да търся ръководна позиция, аз повече няма да работя в тази индустрия, защото е много стресираща и така нататък. Но цялата работа е, че в цялото това море от хаос има хора, които успяват да организират нещата по начин, по който все едно при тях това не ги засяга или ги засяга по-малко. Това е показателно, че е възможно да се управлява този хаос. Въпросът е, че ние трябва да имаме знанията и уменията как да го направим, защото това, което се случва, е, че отгоре, пак казвам, много пъти се взима една сделка, която се дава надолу, която не се знае как се разпределя. Ако имаме перфектната структура на мениджмънт, тя се разпределя добре, и ако е богата компанията, не се усеща много разминаването. Но ако имаме по-малка компания, нещата трябва да са доста ефективни, тогава се усеща веднага. Начинът, по който можем да овладеем този хаос, е като познаваме процесите и хората. Това са елементарни неща на пръв поглед, но всъщност в дълбочина, като влизам, виждам, че не са никак елементарни. Тоест това, което се случва, е, че много лесно хората приемат задачи. Ще го свършиш ли това? О, да. Ще можеш ли да се справиш това? О, да. Сами си трупат прекалено много в чинията. И съответно тази чиния започва да има храна на нея, която вече започва да ги товари и започва едно напълняване и започва едно преяждане и вече човек започва да му се гади. Затова едно от нещата, които със сигурност сте го и чели, е
поставянето на граници чували и как го правят успешните, правят го като много внимателно казват да, повечето пъти се опитват да кажат не. Това е един от начините, но това изисква не само да го чуваме външно, това изисква да го знаем вътрешно, да може да се подредиме по правилния начин вътрешно. След това, как може да кажеш не, ако ти го каже ръководител? Доста трудно става. Как можеш да кажеш не, ако съответно искаш да го прехвърлиш на колега, който смяташ, че има повече време в момента или е по-компетентен, но той ти каже не. Цялата тая игра, ако не се овладее, и особено тук вече говоря на хората, които са лидери, няма значение дали са формални лидери на позиция или са неформални лидери, все още които нямат позиция. И в двете ситуации нашата задача е да знаем как да поставим границите така, че да можем реално да вкараме границите, да вкараме хаоса в една рамка. Затова са ми границите. Въпросът е, че много пъти ние самите си разграждаме границите и в един момент си казваме, аз не издържам повече, не разбират колко много ме товарят. Това цялото нещо ние може да го обърнем, но това изисква познаване на психологията на хората на дълбоко ниво, това за което използваме NLP изключително много, това изисква познаване на бизнес процесите, това изисква преговорни умения, продажбени умения, вдъхновяващи умения. И за това е изключително важно за хората, които искат да се справят и да могат да владеят това нещо и да печелят от него, защото парадоксално това, което се получава хора, които работят по 10, по 12, някакви пъти по повече часа, прегарят и най-накрая са и на всичко отгоре виновни, че нещата не са се случили, защото те са го структурирали по този начин. Те са създали един разграден двор, те са поели всичко върху себе си, те не са предали към колегите по правилния начин и в един момент се получава така, че колегите, за да не сгрешат, трупат към основния човек. Това нещо може да се промени, когато познаваме психологията, когато познаваме структурата, когато познаваме системите. Това видео е насока да помислите в тези посоки, защото е възможно, защото със сигурност виждате ваши колеги, които го правят, със сигурност вие сте го правили на моменти. Тоест всеки от нас може да го прави. Въпросът е да го направим. И най-голямата трудност, която виждаме, е, че когато човек е вътре в ситуацията го върта и той спира да вижда тези преки пътища и тези изходи, които могат да подредат ситуацията, така че независимо дали е хаос в цялата организация, да бъде структурирано и подредено по приемлив начин. Няма да е перфектно, очевидно, но ще е по приемлив начин, така че да имаме време за работата, но да имаме време и за семейството си. А най-готиното е, че тези умения помагат както в бизнеса и работата с колегите и с структурата и с системите, така и в семейството ни, с близките ни, което малко хора го владеят, но тези, които го владеят, наистина живеят много по-свободно, много по-спокойно и имат време за своите не само цели, ами и за своите мечти, за своето хоби, за споделяне на време с семейството, с приятелите, кой каквото обича. И сега, това, което може да надградите от тук нататък, по ваша преценка, е било с обучение NLP практик, което вода 2 пъти в годината, зависи, някой път го правя веднъж, ако съм доста натоварен с другата ми работа, или лични сесии в тази посока. Но без значение дали ще се запишете на практик или ще ползвате лична сесия за смея. Важното е да помислите върху това, което ви казах и да помислите как вие можете да го структурирате на базата на това, което вече знаете. Защото вие имате много повече знания. Трудността е, когато сте вътре в ситуацията и тя ви увърти и спирате да виждате нещата. Готиното на NLP е, че човек, когато има знанията и ги прилага, може да си помогне сам да се хване за косата и да се извади от блатото в много от случаите, а в другите случаи, когато има страничния поглед, когато си струва тази инвестиция, тогава нещата се случват още по-добре, защото не го мислите сам или сама с вашата енергия и с вашата мисъл, ами имате и страничния поглед. Нали? Затова в спорта винаги има един спортист и един треньор, който има страничния поглед. Успехи, усмивки и до скоро!